que cara, por mais que a gente fosse fugir, né? Това е предпоследната песен, която ще свидим с 3G Band. Разбира се, името 3G идва от това, че сме 3 generation, 3 поколения пееме на сцената. Баща ми по-добре ще представи тази песен. Славчо на барабаните, никой не знае, че ще свидим, ще ви помогна да влезете по някое време. Това парче специално е посветено на моите покойни приятели музиканти от Тетевен. С които повече от 40 години сме били по сцените, по ресторантите. Парчето се казва Към друг живот. Аз се надявам, че те ще намерят, техните души ще намерят покой в някакъв по-друг, по-хубав и по красив свят от този. Концерта свърши, приятелю, залата областя. Светлини изгаснаха и стените притиснаха, а каква тишина. Затварям очи, в съня си те виждам, ти напред продължавай, друг живот намери. След век се моля, приятел, и затварям очи. И напред продължавай, друг живот намери.
концерта свърши, приятелю. Концерта свърши, приятелю. Тойчо, бахна сен! Мангиза, Чорека и всички останали. Благодаря ви. Благодаря ви. Моля аплодисменти за моите роднини от първо коляно, брат ми Камон Дадява, here. Дъщеря ми, която също трябва да пее. Това е, maybe, последната песен, която ще свирим с 3G Band. И след това ще се качи тежката артилерия, която има, няма 130 кила в лицето на Ради Мастера. Мария! Трябва много да се вика. Ако щях да забравя да представя, това е първата ни авторска песен, която сме написали с 3G Band и е посветена на училището. Утре 24 май, честит празник, щях да забравя. Отново съм в час! Oh,
Аплодисменти за Ники, Зоу Титара, Иван Гейтанчиев, Бухари Иван, Павел Гейтанчиев, фото фаер на сцената и най-вече за 10 годишната Мария. Благодарим ви много! Поклон!